И чуна. Изпи това, хайде. В болницата ми дадоха успокоително. Изпи го. И госпожа Дилара пи такова и се успокои. Стига. Трябва да си събера ума. Ще му дам чай. Още утре ще го изпратя при чичо му. Да е по-далеч от мен, че иначе ще го убия. Повече никакво училище. За какво му е училище на такова магаре? Ще стане Аратай и точка. Остави го, Бекир. Просто са избягали от училище. Детска им работа. Майка ми и Фатма преувеличават. Те са като брат и сестра. Остави ги. Ще говоря и с двамата. Само Зейнеп да се оправи. Не се карай на сина си. По-зле ще стане. Чули? Ти няма да се бъркаш в това. Никой няма да се бърка. Всички полудяха тук. Ясно ли е? Майко, вие тръгвайте. Лекарят каза, че ще спи до сутринта. Ти и Сейхан си вървете. Аз никъде не отивам. Хайде. И Зелиха се е притеснила. Ние сме лек, ще останем. Мемо ще ви закара. Задрямала съм. Вие тръгвайте, хайде. Аз ще остана. Не подритвай късмета, Салих. Баща ми е обещал на баща ти. Ще изпълня обещанието му. Ще те изуча, това е. Но нищо повече. Не сте длъжен да правите каквото и да било. Утре заминавам при чичо ми. Ще замина преди Зейнеп да излезе от болницата. Спокойно. Чуй ме, момче. Ще останеш тук и ще ходиш на училище. Ще се дипломираш. Ще влезеш в университета. Чак тогава ще заминеш. Разбра, нали? Аз ще кажа кога ще си тръгнеш. А до тогава, без глупости. Чули? Чули ме? Ти какво реши? Да не мислиш, че на теб ще я дадат? Ти кой си? Тя коя е? Сега ще й промият мозъка. После ще те гледа, сякаш нищо не се е случило. Ще си намериш мястото. Това да ти е за урок. Този път няма да играя по свирката на господаря Диджле. Леле, кой може да застане срещу него? Ти май си имаш за голям мъж, а? Кой си ти, че да му се противопоставяш? Кой? След този странен ден всичко си дойде на мястото. Невинната любов на Зейнеп и Салих щеше ли да оцелее между вековните безмилостни стени на Конака? Заминаването на Салих само от позволението на Сеймен ли зависеше?
А аз? Аз какво щях да правя тук? Само да наблюдавам отстрани ли? Къде беше останала борбената Бахар? В съзнанието си виждах единствено образа на тичащия по площада Салих. Сигурно беше много влюбен. Толкова, че да пренебрегне заканата на Сеймен. А мен любовта ме беше повалила на колене. Изкарах цялата нощ в страхове и тревоги. Кой е там? Ой!